Под мраморните стълби се крие свят, забравен от времето. Тайната на Великия римски музей продължава да шепне в сенките. Залата на животните. Тази зала е 120 разкрача широка и 7 разкрача висока. Ще видите безброй малки и големи подредени мраморни квадрати. На всеки има по едно животно, изработено от масивно злато. Златните животни и птици са над 260, изключая нощната страшна птица, намираща се в северната страна. Тя е от кост. Очите на животните са диаманти, донесени от Рим. Огромен гущер в естествена големина е в средата на залата. Той е изработен от много метали. Грамадата му е 3 разкрача. За таинствения вход на другата зала е нужно изчезването на един зъб. Така ще отворите стълбището към другата зала на златните открития. В края на всеки мраморен квадрат има парафинен куб. Съдържанието е писано на кожа и казва произхода на животното, тежестта и големината му, мястото, където е убито, кой го е убил и кой го е сътворил от чисто злато в сегашния му вид. Внимавайте, защото всеки 4 квадрат от пода на залата е осов и ще ви отведе в подземната река, откъдето никой не може да излезе. Залата на златните украшения, 4. Тя е като тази на животните. 4750 изработени златни предмети лежат в каменни сандъци. Ще ви се види чудно, че тези сандъци са споени с пода. Но и тази тайна ще ви открия. Грамадните топки са нитове, а желязно въже запоено в топката отива в другата зала на златните монети и църковните изделия. В края на всяко въже има халка, която не позволява сандъка да бъде повдигнат, изместен и отварян. Когато влезете в зала 5, ще можете да отворите сандъците. Тук има оръжия и златни стрели, венвора. Същите са слагани в златна баня след направата. Само жреците и императора са ги имали. Между златните украшения ще видите 70 съндъка с златни статуетки от тържествата на императора. За да ги разгледате и подредите, точно е нужно да се наредят в шахматен ред, както е в описанието. Украшенията до стените са като тези в съндъците, но за разлика от тях те са единични, без дори да ги има в друг музей в Рим. Всички, които видите до мраморните стени, са изработени в подземния рудник Ноленас в Гърция, Каматина. В съндъците от червен мрамор са изработени в подземния двор, край крепостта на Сердите, а тези в зелените са от рудника Сухасо, край Рим. Всеки съндък има документ с броя на предметите, произхода и името на майстора, който ги е сътворил. Забележете, че в залата пода е подреден шахматно. Всеки 2 квадрат е осов. И ако стъпите в такъв, ще се простите с живота си долу, в бездната. Внимавайте! Грамадният сандък от бял мрамор с змийска глава е хранилище на силна отрова. Тя е вечна. Ако посегнете и отворите този сандък, цялата зала ще се изпълни с червеникав прах. И всичко живо, що е там, ще падне веднага от моментална смърт. Помнете, че в залата на западната страна има плоча с кръст около разкрач. Тя се натиска и отмества. Ако отместите плочата, когато сандъка е отворен за кратко време, всички зали ще се изпълнят с червеникав дим и ще бъде невъзможно да се влезе в музея за дълго време. Внимавайте! Само при опит за заграбване на музея от лоши хора сторете така. Може да се спасите, ако влезете в колона 4. Тя се отваря по загадъчен начин, но като отворите вратата, ще се намерите на стълбище, което ще ви изведе навън от музея. Зала 5 на ужасите, на мумиите и хербарея. Тя е с 2 цвята мрамор, зелен и син. Залата е около 150 разкрача широка. Свода е около 8 разкрача висок. Влизайки в тази зала е нужно да не се изпада в никакъв ужас, а да се пази спокойствие.
Хиляди човешки глави и тела в различна големина ще ви гледат от всички страни. Мумиите на хиляди хора в крайно умален вид ще ви гледат. Те ще ви покажат ужасните начини на римляните, чрез които са стигнали до това съвършенство. Да се умали човек толкова, че да стане изрод голям колкото човешка ръка, без да измени физиономията и нормалните форми. В северната част на залата ще видите човешки трупове на постави от мрамор. Тези трупове живи са залети с течен хетавараст и моментално са замръзнали. Те са кристали и ако не ги докоснете, няма да знаете, че са замръзнали в дебелина на човешка длан над трупът. Тази безцветна течност е открита от жрецът на водата Помарис. Труповете могат да бъдат върнати обратно към живот само с писанията, оставени от жреца в парафинен куп до труповете. В южната страна на залата са подредени на постави много човешки трупове. С тях са правени опити от великият жрец на самодивската градина Бонивас. Ще изпитате ужасно чувство на студенина при гледката, която ще ви се открие. Човешки тела с присадени глави на животни. Най-ужасната гледка е човешки труп с присадена жабешка глава от рода на подземните жаби-великани. Забележете, че очите на всички трупове и глави се движат и светят. Накъдето и да идете, ще ви гледат, защото се движат от стъпките ви по мраморния пот. Няма да забележите, че е мраморен, защото е покрит с човешки коси с различни цветове. Всичко това вещае ужасна тайнственост на тази зала на прочутия, но рядко виждан римски музей. Ще видите и много тела на мъже, жени и деца. Тези опити са ужасни и разстройващи. Тела с животински крайници, глави на жени с уста на змей. Отвращение ще чувствате и от това, което ще видите в средата на залата. Трупове с опити от рода на Досекс, хора с две глави. Всичко това ще ви потиска крайно много, но истината е такава. Ще я видите, когато се озовете в тази зала. Всеки четвърти ден стените на залата пламват в синкав пламък, който не може да изгори и запали нищо. Тези стени запазват това, що е в залата, хиляди години. Когато стените пламтят в тази зала, не е добре да бъде човек, защото ще изпадне в транс, при което може да получи нервно разстройство. Хора, изпаднали в транс, стават гадатели и предричат онова, що става на стотици и хиляди мили от тях. Но други биват зле и по-добре да не са живи. Всичко това е трудно да бъде описано с думи. Само онзи, който отпие от грамадната мраморна чаша, може да направи следващата крачка. Трябва да ви кажа и това, че човек, влязал през мраморната врата в зала първа, не може да се върне обратно и излезе. Но сенките на музея не се разкриват изцяло. Истината остава скрита и очаква онзи, който дръзне да продължи към следващата зала.